Всичко случило се през последната работна седмица. Правителството набеляза и обяви 15 мерки срещу насилието, които ще трябва да се изпълняват от 4 министерства. С последните случаи на насилие обаче пък ние самите се убедихме колко важна е съдебната медицинска експертиза, която трябва да покаже обективно и независимо дали има следи от насилие и колко сериозни са те. Стандарти и правила доскоро нямаше. Здравното министерство вече е изготвило наръчник. Какво предвиждат промените? Това ще е тема на разговор с доцент доктор Александър Александров, шеф на съдебната медицина в столичната Александровска болница. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добро утро на вас и на вашите зрители. По една изключително сериозна тема ще си говорим, в която вие пък имате достатъчно опит. Но първо да тръгнем от Стара Загора, всъщност откъдето и тръгна всичко. Как оценявате масовия отвод на вашите колеги, които отказаха да направят повторната съдебна експертиза? Вижте, аз нямам никакви данни, както и моите колеги, за мотивите на отвода на тези колеги, които са били назначени да извършат допълнителната съдебно-медицинска експертиза. Но знаете много добре какво излезна в медиите по отношение какво му се е случило на колегата, извършил първоначалната експертиза, който беше временно отстранен. И може би от страх да не им се случи и на тях същото. От друга страна, лично мое мнение, аз не знам как може да бъде временно отстранен един лекар. Съгласно Кодекса на труда и по-скоро член 199 от него, работодателя може да отстрани временно даден служител, само ако той е в състояние, което не му позволява да се извършва служебните задължения или ако употребява алкохол, наркотици и други упойващи вещества по време на работа. В случая не може да кажем, че колегата е бил повлиян или е в състояние, което не може да се извършва основните задължения, така че остава да е бил или уволнен по взаимно съгласие или съответно уволнен дисциплинарно. Ако се докаже, че експертизата, която е направил, е грешна, може ли да му бъде повдигната съдебна отговорност, да му се търси отговорност по съдебен път? Така. Той е действал тогава най-вероятно в качеството си на вещо лице при първоначалния преглед на момичето, още когато е било в бърза помощ и са му били обработени раните. Следователно, неговото заключение също е в действието му на експерт. Има си закони, член 291 урежда това, при невярно дадено заключение може да се потърси наказателна отговорност на всяко вещо лице. Какво означава, че е действал като вещо лице? Да ни обясните, за да си представим, не е ли видял нейните рани, белези, като също и с медицинско образование да прецени? Така. Пак казвам. Ние нямаме абсолютно никакви данни какво точно се е случило. Знам, че колегата, от това, което е излезло по медиите, че колегата към момента на обработването на раните е бил там и е присъствал, смисъл, установил е тези рани. Ние не знаем към кой момент той е отишъл там и че е нареждан. Дали, понеже се го извикали, че има такъв случай от болницата, което е медицинска дейност, или е директно изпратен от полицията и в качеството на вещо лице, съгласно постановление за извършване на тази експертиза. Той е описал нараняването и на базата на това описание е дал своето заключение, в което аз пак не съм запознат, както и нито един мой колега, с тези неща. А как си обяснявате, че този случай стана толкова популярен, повдигна общественото недоволство и в същото време много детайлите около него не са известни за обществото и какво точно се случва? Ами няма как и да бъдат известни, защото това е разследване още в ход. Да. Самото вещо лице, също когато не е приключило дадено разследване, няма право да изнася факти и обстоятелства. От друга страна, самите разследващи също не изнасят точните данни и обстоятелства, които са известни до момента по даденото разследване. Така че голяма част от тези интерпретации, които се чуват и се изнасят в медиите и социалните мрежи,
Ма те така или иначе, очевидно, може би пък дават ефект, защото казвате, че според вас, ето, вашите колеги от Стара Загора, може би от страх са се отказали да извършат тази повторна експертиза. Аз не знам техните мотиви, те могат да бъдат най-различни. Но просто това са мои интерпретации. Защо са направили отвод, своя отвод? Така ли, че този случай повдигна един важен въпрос за създаването на стандарт? Сега здравният министър каза така. Експертизата трябва да се пише по ясен и разбираем език, така че дори човек, който не е експерт, да разбере всичко, което е написано вътре. По така изготвения стандарт, възможно ли е това да се случи? Вижте, към момента стандарт по съдебна медицина няма. В момента... Такъв смисъл, как сте извършвали работата си до сега, след като няма стандарт, по който да се движи? Има утвърдени вътрешни наши правила, които могат да се нарекат стандарт при описанието на всяко едно травматично увреждане. А именно, точната негова морфология, локализация, размери, съгласно така наречената словесна фотография. И така се описва всяко увреждане, че след това всеки последващ колега или юрист, който го прочете, да може да си го представи, дори да го нарисува. И това нещо се спазва от всички колеги и се преподава включително и на студентите по медицина, студентите по дентална медицина, по време на упражненията и лекциите по съдебна медицина, които им се предават. Сам заговорихте за студенти. Има ли още желаещи, които да бъдат съдебни медици и да работят тази важна работа? Мога само да кажа, че предимно в големите градове, университетските центрове, се опитваме да мотивираме младите лекари, бъдещи лекари, да изберат една такава тежка специалност. Но реално много малко се съгласяват да работят тази работа и да искат да се развиват в нея. Защо? Как да ви кажа, на първо място това е една много тежка от емоционална гледна точка работа. Не всеки човек може да издържи на гледките. Това са случаи най-различни на убийства, на пътно-транспортни происшествия на грубо казано разфасоване на телата на части, разчленяването. Много от тях също така са в различни степени на разложение. Ако искате, освен миризмата и гледката, не всеки може да издържи. Така е, особено рано сутринта. Вие защо обаче решихте да бъдете съдебен медик? Защото по принцип тази специалност, поне за мен, всеки човек си има виждания, тази специалност е изключително динамична. Има екшен в нея. Много е, така за мен е голямо предизвикателство, когато не разполагаш с никакви данни, освен с едно тяло, образно казано, да върнеш лентата назад и да кажеш какво се е случило. Как обаче се разпознава домашното насилие? Вижте, за мен насилието е насилие, независимо от неговата локализация. Дали ще бъде в дома, на улицата, в дискотеката. За мен насилието няма пол, няма религия, няма каквото искате да... етнос и така нататък. Насилието е насилие и трябва да бъде осъждано като такова. Аз мисля, че имаме много добри закони в тази насока. Другият въпрос е дали те се спазват така как трябва. Видяхме, че се предложиха и промени. Като в личен план, подкрепяте ли протестите, които виждаме през последните две седмици в страната? В чисто човешки план подкрепям тези протести, защото в случая с Дебора, според мен беше просто капката, която преля чашата на общественото недоволство и тяхното чувство за несправедливост. От друга страна, искам да кажа, че няма никакво наказание, което да възмезди едни близки, които са загубили човек от семейството или от фамилията. Просто няма
Така е, затова хората най-вече настояват за справедливост, поне по някакъв начин да усетят душата си, макар и малко спокойно, защото когато загубиш близък човек и от друга страна виждаш, това че е най-тежката човек, трагедия, отговорен за престъплението е на свобода, се питаш как е възможно това. Но за да заключим темата с експертизата, има само 14 дни, за да се реши дали този наръчник за съдебните медици да се приеме. Съгласни ли сте с него и ще улесни ли работата ви? Имате ли препоръки към здравното министерство? Аз лично мога да отговоря само от мое име. Не съм съгласен с така предложения проект, тъй като в него, грубо казано, се прекръстосва медицинската дейност, чисто медицинската дейност на всеки един съдебен лекар с неговата експертна дейност. Докато не се изчисти този момент, за мен този стандарт най-много ще доведе до блокиране на съдебно-медицинската дейност в България и като резултат, респективно, може да доведе и до блокиране на разследванията и правораздаване. Сериозни проблеми поставяте напред. Ще видим как ще се реши този казус. Както казахме, 14 дни има време да се обсъди. Изключително малко. Изключително малко. Може би предвид ситуацията, в която се намираме, здравните власти така побързаха, за да изготвят такъв стандарт. Ще следим всичко около тази тема. Сега Събуди се продължава с останалите теми. Ето какво още ще видите.